И така, след като сме направили повиването, следващата стъпка, която а, можем да а, използваме, която нали, всички тези стъпки може да ги ползваме и самостоятелно, и заедно в перфектната рецепта за нашето бебе. Всяко бебе е индивидуално и различно. Но страничната позиция или позицията по корем, всъщност изключително успокоява бебето, пак причината, че изключват рефлекса на моро, нали, от гръб, то се разстройва в момента, в който е по-странично. Обаче, вижте, странично, но един сантиметр по-скоро напред, отколкото много... някои бебета са много чувствителни и само един сантиметр назад да е, може да се разстрои. Тоест, по-скоро един сантиметр напред или директно по коремче. Това много успокоява бебетата имитира позата, която бебето е вземало в матката, отключва успокояващия рефлекс, докосването по корема, което е долу, може да отключи и успокояването а, също така, а позата на страни по корем предпазва бебето от случайно задействане на рефлекса на моро, Но, ако това е най-подходящата поза за успокояване на бебето, то това е най-неподходящата поза за сън. И, въпреки, че Доктор Спок е съветвал някога нашите родители да слагат бебето по корем. Всъщност, когато Американската педиатрична асоциация излиза с препоръката бебето да се слага да спи по настрани или по гръб през 1992 година, синдрома на внезапна детска смърт намалява с 40%, значи, представете си. Uh, какво голямо значение има това, притискане на вътре на жизнено важните органи, които бебето получава като се остави да спи по корем, uh, nali, както и възможността някъде да се uh, заплете в нещо, да не може да диша, защото то първите три месеца не може да се. Uh, да си махне нещо пред устата или да се обърне, да се завърти. Чак около третия месец бебета да започва да се въртят сами, самостоятелно, третия, четвъртия, някой към петия, шестия, по-късно, нали? Ам... Но за това първите три месеца бебето не трябва да се оставя да спи по корем, трябва да се оставя по гръб. Председието на родителите като оставят бебето по гръб е да не би, ако повърне да не... или върне мляко, да не се задави. Значи, първо, спонтанно най-тежката част от тялото, нали, главата, понеже е тежка, обикновено леко пада на страни. Това е едното и всъщност лякото ще изтече на страни. Другото нещо, което е, бебетата имат рефлекс против задавяне. А, и те ще го изкашлят това нещо. сега, друга е въпроса, ако бебето е болно има разлика между връщане на мляко и повръщане. Всъщност, бебето като повръща, то повръща на фонтан. То просто го ву, изплюва. Знаете и вие, нали, когато се повръща, то е, излиза с сила. Докато когато връща млякото, много бебета връщат почти на всяко хранене мляко, дори много големи количества мляко. Даже може да се чудиш, бе то нещо изяло ли е, нали, толкова мляко върна. Но обикновено то се стича. Просто му излиза така от устата, а не на фонтан. Но когато бебето е болно, първо, че тези техники няма да подействат и второ, ние първо трябва да се погрижим за бебето, първо трябва да идем при педиатър, за да се провери нали, какво се случва. Много е важно да не правим разни бабини неща нали, при малките бебета до 3 месечна възраст. Всяко дигане на температура, всякакви такива болестни състояния могат да бъдат много опасни и много бързо се променя. Променят нещата. Затова е добре да търсим веднага помощ от специалист. След като обаче сме се уверили, че всичко е наред, бебето е окей, okay, можем да ползваме, както казах, техниките. И въпреки това, бебето Uh, даже от 96-та година насам, вече дори препоръката не е на страни или по гръб, а е само по гръб uh, препоръката да спи Бе, защото когато е на страни, ако не спи в специални, има сега такива едни специални кои, uh, за спане на страни, които се слагат, с едни до напрени отпрети отзад, за да държат бебето на страни, за да не се обърне случайно по корем. Или в българските болници им слагат отзад и слагат две кърпи на, на Вити, такива на РОО, да поддържа бебето, да не падне случайно по корем и да се задуши. Така че, в момента препоръката е изцяло само по гръб да спи бебето.